Quest продължава. Днес на гости са ми Криско и Миро. Една много дългоочаквана среща. Те имат общо парче. Играта естествено не присъства, защото щом Миро е тук, от играта няма нужда. И от Криско естествено. Благодаря. Как сме се нарекли тримата като аптекарски шишенца? В момента какво сме тримата глупаци? В момента сме тримата с двете кучета. Да, пет сме, да. Права. Между другото, да, има две страхотни йоркширски териерчета тук при нас. Миро ги донесе, заедно с неговия приятел отзад. Дон Еди Казасян, да кажем. И решихме да ги сложим като част от декора. Така. Част от декора. Как сте вие, момчета? Това са живи същества, брат. Така Може да е. са живи част от декора. Така е, брат. Това са гости, даже имат малки микрофончета. След малко те ще кажат мнението за песента. Да. Кажете вие сега как сте, какво правите? Направили ли съвместно парче? Ами, това съвместно парче, ние подготвяхме едно друго, което впрочем може би, знам ли аз, по-яко. Чакай. Подготвяхме едно парче, което се казваше Налей, налей. Налей. Налей, много яко. Това на маса е правено. Не знам, питай Криско. Върху маса, под маса всъщност. Изобщо творческия процес при Криско ми е много странен. Не знам как той пише песните. Аз като пиша песни, знам как ги правя. Знам, че винаги са свързани с някаква история, нещо, което ми се е случило, нещо, което ме вълнува. При Криско май не е така. Аз не знам как ги правя. А вие изведнъж започнахте да работите заедно. Аз си спомням, че май ти много искаше да правиш парче с Миро. Май сте си говорили за това. Или ти го покани? Как беше? Ами, съвсем случайно в едно студио чух парче и викам, кой е правил ангажимент. Така от мен момче Криско. Ти случайно си го чул? Първоначално. След това чух едно друго парче и викам, кой е правил ангажимент на това парче, защото страшно. Те ми казват ми пак, приятели ми говореха Криско. И аз започнах да търся този другар по телефона. Криско, Той беше забил в някакви пиянско, разгулни моменти. Какво си правил? Не ми вдига. Ама съобщенията му бяха такива, нали, първото някакъв СМС, нали, здравей, безпокойте Миро, така като можеш ми звъни. След това... Вместо така и така, какво пишеше? Така и така. Обаче аз бях си за такова телефона някъде и след това, нали, гледам, че имам някакво... Това мръсник една седмица не ми дига телефона. Няма... Той се прави да създава. Аз продължавам да звъня, упорито. Почват гласови съобщения. Виж какво, оставих ти вече 20 месеца, такова. Аре, моля се, като ти имаш възможност вече да дигнеш, така. И накрая се намери. Една неделя, това беше, аз точно ми бяха направили някаква операция на кръстни връзки и менискус. Отново танци. Отново танци. И си стоява вкъщи и само се чудах какво парче да направя, какво да се случи. И викам, няма да пиша този път. Аз писна ли вече съм на Ериси колко. Ти по принцип ти до сега си писа всичко. Повечето от нещата, да. Повечето, да. 99% деца вика. И чуваме се по телефона с този другар, разбираме се нещо, сядаме, подготвихме се някакво договорче. Той е много мързелив. Много мързелив. Един месец по-късно, след като си бяхме подписали договорче, разбрали, че той пише. Един месец по-късно ми звъни и вика, да знаеш какво парче съм ти написал. Вика, чуй го колко е яко. Не бяхме подписали договор. И ми пуска нещо и аз просто полудех. Викам, кога срещаме да подписваме договор, тук там за тия парчета не трябва да ги правим. Това ли му пусна? Не, едно друго. Друго нещо. Само го пускам такова да го чуе. Той такъв, прати ми го, викам. Викам, така ли викаш ли? Какво значи? И го пуска и парчето беше страшно, налей, така и Битака може да го направи сега докато е във Франция, знам ли аз? Значи то ще бъде следващото евентуално, или? Още не Знам ли, може път да отиде и за Дивна, към албума да Дивна. Тя на 13, налей, песен. Нека да видим сега новото парче на Миро, Криско и Невена, защото между другото и тя участва както и в клипа, така и с Изобщо не между другото. Не между другото, тя беше нашето вдъхновение, но така се оказа, че музикалният продуцент ни позволи повече да пее. Ако вините някой, това е Криско. Благодаря ви.